са ти италианци, бе? Леле, много е красиво. Сега почваме да се спускаме от тук. Чакай, че аз те снимам как летиш нагоре, много готино. Тук в момента сме първите на този сняг, което ни кара да се чувстваме като 18 годишни. Заешки следи отново виждаме, трола пробива път, аз се опитвам да го следвам. Добри наклони. После пак ще снимаме.